Длъжен по Конституция, член на алинея 2. Българската Конституция. Коя е тази българска Конституция? Вие не знаете българската Не знам. Члена на алинея 2. Не. За съжаление. Вие, господине, чувате ли се какво говорите? Чувам се, да. Аз ви казвам Конституцията, вие сте се клели в тази Конституция с безграждане. Ти ли се съблека? Не искам, това си е... Аз съм го купил това за вас, за да работите. Кое сте ми купили? Всичките униформи са от народа Това купени. е лично мое. От народа е купено. От кой народ? От българския народ. Ние сме си платили данъци. Да се целунеме, искате ли? Не, как ще ви унижавам да се целувате? Вие да не сте гейове, че ще се целувате. Може да съм гей. Еми, ако сте гей, това си е ваше право. Има 88 или 90 такива пола. Както искате се определите. Аз ви разпореждам да ми дадете. Ма по член, по кой член от вашето? Имам право да ви разпореждам. Кой е члена? Искам да ви изпитам. 64-ти ли? Не. А кой? Няма... Не го знаете, бе. Аз само да ви обясня. Вие сте голяма. Такова нещо до сега не съм попадал. Не си знаете по кой член е. Как ще ми тогава ще ми разпоредите, като не знаете член? И те не ми отговориха на въпроса възоснова на какво упражняват контролни функции. И аз вече не знам, госпожо. Аз се предавам. Моля? Господин полицай. Сега ще го видим след полицая, ми спрете от дясно. Сега да видим то полицай, който ме спря. Да ме спрем от дясно. Да го видим какво ще поиска той от мене. Добър ден, Причината на вашето спиране, само да ми кажете каква е. Окей? Причината е това извършване на проверка. Без причина, без нищо. Може само легитимация да видим с кой говоря. Как да го знаете? Господин полицай, да знаете как да го знаете. Аз как знам как да се извадят документи? Просто не видим. Годината по проблема. Какво се вижда? 24-та година. Днес сме 25. Вие легитимни полицайци. Покажете ми вашия документ също. Ще не ми се карайте само. Без караница, ако може. Айде, да видя и вашия документ за самоличност. И вашия 25-та година. Добре, с вас мога да говоря, с вас не мога да говоря. И сега слушайте какво ще ви кажа и двамата, но не слушайте двамата. За да не искате да работите с личните ми данни, трябва да имате сертификат за обработка на лични данни по закон за личните данни, член 85, не прекъсвайте, член 85 се изисква, който проверява лични данни, да има сертификат за това. Ако го няма, глобата му от 10 000 до 20 милиона евро. Другото, може, да, вие нали сте се клели в Конституцията на Република България? Това тук какво мислите, че е? Документи. Не, ще ви ги дам след като ми покажете, че имате право. Един момент. Аз трябва да приключа, за да ви кажа. Защото ако трябва в съда да се влезе, нали трябва да сте предупредени. Чакайте малко първо да видя дали имате право. Сега не бързайте. Може ли да се слушате? Не. Аз съм полицейски. Аз знаете ли кой съм аз? Аз не съм гражданин, нещо сте се объркали, ама жестоко сте се объркали. Аз съм по член на алинея 2. Властта, цялата власт произлиза от народа. Аз съм ви купил униформите, аз съм ви купил автомобила, всичко е не от граждани. Аз не съм гражданин, да, мила. Само гащите са си ваши, на вас нищо друго, да. Всичко останало е на народа. На народа. Сертификата за бронка лични данни. Пълномощното, кой ви е пуснал да проверява личните? Кой ви е упълномощим да проверява? Вашето е изтекло, вие сте нелегитимни. Искам да знам законни служители ли сте вие? Държавни служители ли сте вие? Тук това ми хареса. Зависи. Държавен служител е човек, който управлява Министерство на вътрешните работи, което е регистрирано къде? В Търговския регистър на САЩ. Като какво? Като корпорация. Значи на Република България имате ли право да проверявате не граждани, хората от народа? Вие сте се преоблекли като полицай и твърдите, че сте полицай. Аз не се притеснявам от това. Мен съм чуп. Вижте колан, че нямам колан. Колана ми е отрязан от ваши колеги. Щупен ми е стъклото от ваши колеги и те ще се понесат последствия. Защо? Защото аз ви цитирам членове от Конституцията. Член 6 какво значи? Ето, вие сте се клели и двамата в закона да спазвате. Какво е член 6? Отворете си телефона, вижте. Може ли да погледна гражданската на автомобила, вашата гражданска отговорност? Имате ли гражданската? Имате ли гражданска на автомобила? Имате ли? Имам желание да ви покажа, че не сте това, което си мислите, че сте. Ще разберете, че вие не работите за тази структура, за която си мислите. За народа български и за Република България. Приличате на човек, който в момента е като полицай. Обаче изтекла карта, 24-та година,
Другото, което е, нямате сертификат за обработка на лични данни и нямате пълномощно, който ви е пуснал да излезете вие да обработвате лични данни. Аз нямам нищо против. Аз ще ви кажа кой съм. Не е проблем, обаче не с лична карта. Личната карта ме прави под вашата юрисдикция, а член 1 ме прави над вашата юрисдикция. Сега ще видя само дали имате и гражданска отговорност, проверка на гражданска. Ето вижте колко лесно се прави. Сега проверяваме автомобила. Как е номера на вашия автомобил? Вие не искате да ми кажете. Скажете СВ по 5448 каш 5, нали? Елате, господин. Елате. Ето, елате, господин. Елате и дамата. Сгоби камерата да видите само. Вижте какво пише тук. Господин е изтекла, няма гражданска отговорност. Ами какво да си кажем? Всички... Ето, какво пише тук? Изтекла гражданска отговорност. А и сега, значи, вие си изтеклата гражданска отговорност, искате да ме проверявате мен. Ето автомобила, СВ 5448, значи гледате ме в очите и не лъжите. Добре, господин, малко нямате ли срам? Какво пише? Вие нямате така, вие гледате в очите и не лъжите. Значи нямате гражданска, нямате сертификат за обработка на лични данни. Ами той тия проблеми ще станат публични в медии, във всичко. Никакъв проблем. Аз не се признавам за граждани, аз съм в властта. Вие сте подчинени на властта. Цялата власт произлиза от народа. Имате ли Конституцията при вас? Как не? Вие не знаете. Вие сте се клели в Конституцията и няма. Не сте дължни, но сте дължни да я знаете, защото сте се клели в нея, нали така? Аз я знам наизуст перфектно. Сега има два начина. Да ви покажа документите по член 143 принуда, това е престъпление, се наказва 8 години затвор, или как да стане. И аз няма да ги предоставя, защото вие нямате тия... Значи 20 милиона. Проверете ли го член 85, господин? Говорим си сега човешки. След малко няма да си говорим човешки, защото си говорим с правата на човека. Вече по зали, по конституции, по съдилища и така нататък. Щом като вие нямате гражданска изпит, то ще стане скандал. Защото сега, ако извикаме телевизия и провери, как може полицай да е без гражданска отговорност? Аз това не мога да си го представя. Искате да кажете, че вие нямате 3 документа, искате от мене да ви дам нещо, което как да ви го дам, като вие сте изтекал бач, и това е бач, не е разрешително. Изтекал, това е скандално. Скандално е. Изтекла карта, без сертификат за обработка на лични данни, без пълномощно. Кой ви упълномощил вие да излезете да проверявате лични данни на хората? Добре, гледахте ме в очите и ми излъгахте, че имате гражданска отговорност. Добре, това не е ли срам за институцията МВР? Добре, не е ли срам за институцията МВР да ме лъжете, че имате гражданска? Се пише колективно за всички. Така си, искате ли да ви кажа какво се прави? Шефовете ви освояват тия 5000 автомобила гражданската и си ги прибират за тях. Вие не си, аз просто ви казвам, защото съм запознат. Запознат съм и просто ви казвам. Аз съм запознат, сезирайте компетентните органи. Аз съм ги сезирал. Сезирани. Това означава, че не трябва да има полиция по улицата. Не, нека да има, ма да е редовна полиция. Ами вие изглеждате като... Не сте редовни. Нямате гражданска, нямате сертификат за обработка на лични данни и нямате пълномощно, който ви е пуснал вашия шеф да оперирате лични данни. Другото, което сте регистрирани в търговски регистър на САЩ с 9-цифрен код и сте частна фирма. Частна фирма. А аз съм по член 1 алинея 2, цялата власт произлиза от народа, което ще рече, че данъците, които ние плащаме, отиват за вашите коли, които не плащате гражданска, преглед нямате сигурно и сте се облекли с униформи от българския народ. И тук логика, виждате ли в това, което говоря или не? Има логика, нали така? Че казвате, че аз съм некомпетентен, не заслужават, според моето виждане, което виждам. Не, аз искам да се използва Конституцията на нашата мила родина Република България. Кой ще да пусне? И когато се погасява. Съм служител на МВР. Вижте сега, истината е, слушайте ми, истината е, че вие сте заблудени, че сте от Министерството на вътрешните работи и служите на българския народ. Най-лесно е, където казвате заплахи, бой и така нататък. Искам да се бия с някой. Не. Нищо не ми пречи да се сбия с някой и така нататък. Но има последствия, които моето семейство ще ги търпи. Точно така. Да ги заслужава. Точно така. Абсолютно ще прави. Колеги, сигурно ще се представите и на тях. Ще обясните същото. Добре. Ще се вземат административни мерки. Да, както за вас, така и за мен. Разбира се. Значи ние говорим чисто компетентно, че вие ме гледате в очите и се опитахте да ме излъжете. И то на 2 пъти. Единият път е с картата, която си я криете, че е изтекла. И аз ще ви покажа нещо, което вие не знаете. Виж, аз не ви го показвам като полицейски служители, а като хора, които работят
Заповядайте. Не, вземете си го. Това ще го гледате после в колата. Забранено за юридически лица, аз ще ви го прочита. Забранен достъп за всяка частна фирма, регистрирана в търговския регистър с НАШ. Вие сте неин служител и нямате никакви конституционни задължения към вас и към вашата компания. Това е заявление, Да. това са моите имена до комисар, моя началник и така нататък. Ама вижте как са ви изписани правилни имената. Първа буква голяма, другите малки. В личната карта са ви обърнати наобратно. Няма значение. Не има значение. Знаете ли? Ето вижте, считано това означава, че аз не съм полицейски служител. Не сте. Ето, вижте защо не сте. Вижте. Министерство на вътрешните работи има ДъНС номер, който е 55-257-5789, което ви прави автоматично частна охранителна компания, оперираща на територията на България. Това е лично ваше убеждение. Не е мое убеждение, това е търговски регистър. Аз виждам двама полицаи, които приличат на полицаи. На жаргон или разговора език, така да кажа. На човешки. Нека да е на човешки. Нито влизаме в конфликт с граждани. Не. Вижте сега. Ако още един път ме обиждате като граждани, вече това ще ви съда за дискриминация. Човек от народа или член 6 човек. Или цялата власт. Обръщайте се като мене към шефе или нещо друго, защото аз съм все пак. Вие сте граждани. Ама вие за тебе съм граждан, обаче аз не се самоопределям като граждани. А като човек от народа, член 1 алинея 2. Аз ви цитирам Конституцията. Така че вие, ако искате... Определяте се ваш избор и ваше желание. Не е желание. Аз имам Конституция с полза. А вие сте се клели и двамата. А имам началник. Добре, началник. Значи аз съм вашия началник. И аз имам друг началник. Не, напротив, вие Който имате... сутринта ме е изпратила служба. Да, ама това е във вашата корпорация. Началника във вашата корпорация. А началника по Конституция е народа български, който ви е купил колата и вие сега отказвате да си проверите, че сте частен. Просто така човешки да си го видите. Аз не мога да проверя нищо. Можете, имате два телефона, той току-що ми показа и обясни ми. Вие можете тук да напишете. Не, аз не искам да го пиша, това е търговски регистър на САЩ. Регистрирани като част. Територията на Република България. Да, обаче вие, вашата документация е на територията на Съединените американски щати. Аз не съм компетентен да знам. Аз поне съм компетентен и ви показвам. Да. Аз не съм компетентен. Ето аз ви показвам, вече сте компетентни и го знаете. Мога да ви заявя, че аз, примерно, като казвате американски и така нататък. Да? Аз не знам. Айде, една-две думи на английски може би знам, но аз не желая да разговарям. Да, ето не трябва. А сте длъжни, тъй като сте частна. Я да ви питам аз. На Раковска големия проблем, който стана май месец, с тази кола, 6 полицейски автомобила и един бус. Помните ли го това на Раковска преди 6 месеца? Дет ми отрязаха кола и ми щупиха колата с тази кола. Айде кажете ми как 6 полицейски автомобила, полицейски не можаха да се оправят с мене и това го има качено в интернет цялото видео, както вашето, така и моето. Аз съм искал от полицейските служители да спазват Конституцията, в която са се клели. Аз не съм се клел в тази Конституция, аз просто съм власт по Конституция и изисквам от вас да ми представите... Гражданин. Ето, пак с българските граждани. Значи, нека за последен път да ме наричате граждани, защото дискриминирате ме. Аз съм човек по Конституция. Граждани, които се чувстват такива. Така, вие да разберете, че по Конституция не я спазвате и нямате документацията, с която да го направите. Колата не е на Министерството на вътрешните работи. Защо на гробищата изписват имената с големи букви? И защо в личните ни карти са изписани имената ни с големи букви? Защо? Знаете ли? Защото в гробищата са починали хората. И затова ги изписват така. А вие не сте се замисляли защо? Има някаква... Добре, учителката в първи клас как моето име е Огнян, първа буквичка О и другите малки. Вашето също име. Обаче изведнъж пише фамилия, име и презиме с големи букви. Ето го и вашия ръководител от четвърто. Здравейте, господин. Как вие името просто да знам? Николов от четвърто, предполагам. Да. Може ли само и вас да ми се легитимирате? Да знам с кой говоря. Такова изрядно нещо до сега не съм виждал. Опа, и вашата карта изтекла. Това вече на нищо не прилича. Днеска сме 25-та година, господин. Да, и документи някакви имате ли? Сега и на вас ви казвам, ако искате, заповядайте да ви кажа. Значи, видях, че ви е изтекла вашата карта. Ако говорите и вие или слушате, също ще искам и вашата карта да я погледна. Може ли? Да. Давайте натам. Може ли? Да, искам да видя с кой говоря. Документи ще представя. Да видя бажа да и вашия. Може ли? Не се вижда нищо.
Няма година на стикера, на баджа. Добре, къде ви е? Дайте ми легитимирайте ми се. Вие отказвате да ми се легитимирате, не знам с кой говоря с вас. Искам да видя и вашата. Видях, че на вашия колега е изтекла. Само един има тук редовен. Само вашия да видя и дали е изтекъл. Ако е изтекъл, вие с полицейски автомобил сте, нали така? Дошли тук. Искам да погледна и гражданската на вашия автомобил. Дали е валидна гражданска, защото на колегите ви няма гражданска никаква право. И много лесно влизаме в... Представих някакъв документ. Да, обаче... Вас не ви касае дали е валиден Добре, или не. айде, на моят против касаеме. След като ми ще покажете, че сте легитимни. Покажете си някакъв документ. Аз ги показах няколко пъти. Господина. Вижте сега, ако агресирате, няма как не да стане това. агресирам. По Конституция, член на 0 алинея 2, цялата власт произлиза от народа. Вие ми покажете 3 документа. Първият документ е по закона за личните данни, който иска да провери лични данни, член 85 ви го цитирам, който не носи сертификат за обработка на лични данни, го грози глоба от 10 000 до 20 милиона евро. Другото сертификат за обработка на лични данни и другото е пълномощно. Кой ви е упълномощил вие да искате моите лични данни? Къде е пълномощното? Покажете ми това. Не съм должен да ви го покажа. Напротив, вие Къде сте пише? длъжен по Конституция, член Коя 1 алинея 2. Конституция? 1 алинея 2. Конституция? Българската Конституция. член- Коята българска конституция? Коята българска конституция? Вие не знаете българската Не знам. Българската Не знам. Член 1 алинея 2. Не. За съжаление. За съжаление. Вие, господине, чувате ли се какво говорите? Чувам се, да. Чувам се, да. Аз Да ви ми казвам представите ли Конституцията, документ? вие сте се клели в тази Господине, Конституция. След като ми покажете тези документи. Чакам да И ми гражданската покажете на автомобила. свидетелство за управление и Пак талон ви на казвам, автомобила. гражданската на автомобила. Ако не ми покажете, ще ви задържа. За неизпълнение на полицейско разпореждане. То трябва да е писмено. По член 64. Не е задължително. Вижте, вие ако... Не сте го чел. Не е Напротив, задължително. ето, Издава се и устно. Нека да говоря с тях, защото почва да ми Айде, става говори, вече... така. Аз ще си затворя малко така до тук, защото вече ми притесняваме това нещо. Момент. Нещата не ми харесват. Ето сега да проверим и този автомобил. Това е прекия ми ръководител, това е другия ми прек ръководител. Валете прозореца да обясните. Не, говорим си вече човешки, защото току-що ме заплаши, той мен ме притесни това много. Не, притесни ме. Защото с вас говорихме нормално, докато не дойдоха вашите колеги. Той нещо ме притесни, изтекла и няма гражданска, няма нищо. Господина заявява, че иска да ни провери легитимността. Моя стикер е от 24-та година. Заяви, че сме частна фирма на американците и така нататък. По Конституция той е ръководен висш орган И към нас всичките. Да, защото е да ни купувате. Не желая да бъде гражданин, нещо повече, да. И По Конституция член 1 алинея 2, цялата власт произлиза от народа. Това е. Здравейте, господине. Здравейте, господине. Чонгов се казва. Как? Се легитимирам. Да. 25-та, с вас вече мога да говорим. Да. Иван Чонгов се казва. Иван Чонгов. Да, видях. Аз искам две неща. По закона за личните данни, който оперира с лични данни, е редно да има сертификат за обработка на лични данни по закона за личните данни. Нали знаете, че вашата лична карта не е ваша? Да, собственост на Министерството на вътрешните работи. Така, и ние сме контролния орган, който следи дали правилно я съхранявате и дали е в срок на валидност. За втори път виждам, до сега видях двама компетентни, сега за втори път виждам компетентен орган на Министерството на корпорация, Министерство на вътрешните работи. Вие знаете, че сте корпорация. Не е корпорация, да. Аз знам. В Дънен Брастрит регистрация с 9 цифрен код. И в свободна и правова държава живеем, мога да наричате както пожелаете Министерството на вътрешните работи. Корпорация, не корпорация. Министерство, не министерство. Аз не както желая, както е. Погледнете само това. Да, Трябва да сме си точни и коректни, както винаги. Вижте кодът 9 цифрения код на Министерство на вътрешните работи, къде е регистриран. Да го провериме само това нещо. Все пак вие сте служител. Аз това не мога да го проверя. Можете, всеки един има телефон и може да бъде проверено още сега. На момента може да бъде проверено. Добре, ако искате да го проверете, аз не. Не, аз съм го проверил, аз ви го дам. Не, то остава за вас това нещо. Благодаря ви. Така, за да го видите, да ми покажете сертификата. Попитайте ги двамата колеги, те им стана интересно. Аз съм напълно солидарен с вас и сега ще видите, че аз не само съм солидарен, а мога да ви съдействам и дори да ви науча на някои неща, които вие не знаете. Се радвам, той човек се учи докато е жив. Ето, може ли да ми представите
гражданската отговорност на вашия автомобил, че виждам, че е изтекла? Не мога да ви я. Защото е изтекла, нали така? Министерството на вътрешните работи, или както вие го нарекахте корпорация, както на всеки един корпоративен клиент, така и на Министерството на вътрешните работи, се издава една обща гражданска за абсолютно всички автомобили на Министерството на вътрешните работи. А може ли да питам, това лъжа ли е или не е лъжа? Не, според вас на лъжец Те и много фирми работят по този начин. На лъжец или прилича? Не, обаче аз за да се уверя, защото нямам доверие това, което ми казахте, покажете ми тази корпоративна полица, за да се уверя. Ако това е така, няма проблем. Ще се разберем. Да ви я покажа. Да, искам да я погледна. Не, казах, че не мога да ви я покажа. Няма как да ви я покажа, обяснявам ви как. Значи я нямате. Добре, Също нямаме. иначе му заявих, че може да я поиска. Това ако го устройва... Не, вижте какво ме устройва. Към 12.1 МПС с регистрационен номер СВ 5912 ХП няма валидна застраховка гражданска отговорност, което това за мен си е престъпление. А къде го проверявате? В гаранционния фонд проверка на гражданска отговорност. Гаранционния фонд ги изпращат при нас. Ако чуете таблет, ще ви... Добре, да, господин. Как това е смешно? 3 автомобила без граждански автомобил. Леле, аз не мога да повярвам. Аз защото съм ги проверил, всички ги знам. И сега знаете ли, че за всички 5000 автомобила някой освоява гражданската, това са 15 милиона. Аз съм се чудил много пъти дали е така. Така е, някой го освоява. Вашите шефове е така. Виждам автомобил без гражданска, виждам сертификат за лични данни да нямате по закон. Подайте заявителски материал. Аз съм го подал, той е вече в прокуратурата. Даже и вас трябва да са ви викали за... само да предупредя, аз не съм гражданин, а по Конституция съм властта. Член 1 алинея 2 и по Конституция член 6 съм човек, а не гражданин. Да, обаче сте пуснали 3 човека си изтекли. Защо вашия колега толкова ме оплаши? Тръгнат, искаше да ме изкарва от колата. Гледайте, вижте всичко това нещо. Вижте. Ама личната карта е собственост на Министерството на вътрешните работи. Така. Ама тя е собственост и аз съм взел под наем за 10 години. Длъжен да я съхранявате правилно. Ами правилно, в сейф съм е сложил и съм е съхранил. В сейф е. Не, трябва да я носите винаги с вас по закон. Както сте чели закона, знаете. Да, обаче името ми, аз съм длъжен да ви се легитимира, може и без лична карта. Вие ще го... Можете, може. Документи трябва да са легитимирани. Не. Вие искате да ме принизите на гражданин, аз не съм гражданин. Няма как аз да ви принизя. Напротив. Вие сте седнал, аз съм прав, вие в момента стоите... Да, обаче искате да ме направите гражданин, което аз не съм. По власт не се права. По Конституция, член... И се принизявате сам пред органите. Искам да спазиме не, да си спазиме Конституцията. Конституцията, защото вие сте с изтекли граждански, половината сте без... Не. Щом съм без гражданска, ударете ли или ще ви платим автомобила? Дайте газ напред и ударете автомобила. Защо да ударям автомобила? Аз да не съм пиян, че да ви ударям автомобила. Вие сте служител на корпорация МВР. Не съм гражданин. Ето. Значи, ако още един път ме наречете гражданин, ще ви съда за дискриминация. По член 6 аз съм човек. Гражданин. Ето са, човек и гражданин. Сега, значи, трябва, щом нямате от 3 коли Конституция, трябва да отваряме Конституцията и да видим дали съм гражданин. Сега ще проверим дали съм гражданин. Конституцията, член 6. И да видим, че не съм гражданин. На гражданите. Аз не съм гражданин. Вижте сега, всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права и отдолу всички граждани са равни пред закона. Вие какво сте? Ето първото, член 6. Второто не сте. Второто не съм. Защото така ви устройва. Не, че ме устройва. Конституцията така. Конституцията така ме задължава. Не за това. Истината, знаете ли какво е? Истината не трябва. Истината я използвате както ви е угодно. Не е угодно, вие се използвате както ви е угодно. Аз ви цитирам. Срам, господине. Напротив, срам ме. Значи, не ме е срам. Знаете ли за това? Срам ме, знаете ли за кое? Срам е за това, че сте без гражданска, с изтекли стикери на баджовете. Кой е си изтекл стикер на баджа? Само вие не сте и господина мисля, че не е. И той не е. Не, и вие. Ами трима на трима. Трима нередовни с трима редовни. Добре, сега по Конституция какво правим? Спазваме ли или не погазваме? Конституцията е върховен закон. Името ми е Огнян Симеонов. Първа буква. Добре, ето вие кой сте? Вие сте, ето и аз не вярвам, че сте вие полицейски служител. Служебната, това е бадж, с който могат да влизате във вашата корпорация. Да. А вие добре, що от 6 човека никой не иска да провери, че не работите за български народ, за американската частна корпорация Dun & Bradstreet. Ето го 9-цифрения код, казвам ви го на глас. Министерство на вътрешните работи е регистрирано с 55-257-5789. Ето. Заповядайте.
Ето, Поради много чупи, за да го издържам това. пак по същия начин ми да. Айде питайте, аз няма да ви отворя, чупите го пак. Кола на този път няма как да ми го срежете, защото той вече е срезан. Ако искате другия го режете. Той ми е срезан от вашите служители. Колко ли ви е лесно да не спазвате закона и се чувствате приятно? Не, напротив, аз го спазвам, вие не го спазвате. Вие нямате гражданска... Нямате гражданска. Да, Това е административно престъпление. да, и се наказва, да, знам. Ето, колегата ще си даде книжката, ще му я вземат и ще бъдете ли доволен да... Не, по 400 лева ще съм доволен да ви напишат акт за безгражданска. 400 лева е акт за Искате безгражданска. ли да се съблека? Не, не искам, това си е... Аз съм го купил това за вас, за да работите. Кое сте ми купили? Всичките униформи са от народа Това е купени. лично мое. От народа е купено. От кой народ? От кой народ? От българския народ. А вие Ние сме си платили нали данъците. казахте, че не сте гражданите плащат. Не, ние си плащаме, българския народ си плаща. Какво плащат? Всичко плащаме. Какво? Какво? Храната си плащам. Но оставаше... Найема си плащам, вашите заплати плащам, вашите коли плащам, само че си ви давам пари за гражданска, ама вие гражданска не правите. Вие не желаете си понесете отговорността. Напротив, желая да си понеса, но желая и вие да си ги понесете. Един на друг си напишете акт за безгражданска. А да се целунеме искате ли? А да се целунеме искате ли? Не, как ще ви унижавам да се целувате, вие да не сте гейове, че ще се целувате. Може да съм гей. Може да съм гей. Еми, ако сте гей, това си е ваше право. Има 88 или 90 такива пола, както искате се определите. Аз не съм се определил като гражданин, а като властта от народа. По член 1 алинея 2. Воинството не трябва Да, да си цялата власт произлиза от народа. Чакайте, че вие... така. Ама сега вие ли сте власт или произлиза от вас? Аз съм вашият... Защото произлизане на властта означава вие да изберете властта. Не, аз съм по Конституция. Конституция вие трябва да изберете властта, Дори не че императора- вие... Конституция член 1. Дай ги докладай и да приключваме. Не, престанцията ми. Първо. Първо по телефона. Сега, вие искате да направите ето го, член 1. Значи, административна санкция на вас, сега сте само 6, преди бяхте 20, повече бяхте. Ето, прочетете. Ще Но, сте поставен абсолютно. в неравна ситуация, дискриминация и всички... Не е дискриминация, съм поставен. Наричате ме гражданин. Кой кара вашия автомобил? Колегата. Значи на вас трябва да е акта за безгражданство. Какво става? Всеки, като поеме отговорност, става по-силен. Да, така е. И да попитате, защо автомобилите не са с обща полица, защо аз съм без... Не, тук ме излагахте, не са с обща полица. Примерно, Някой което- лапа парите не ви каза на Което вас, лапа. вашите служители. Да. Вашите шефове прибират Срещу 15 мен, милиона. Като карам, аз го знам това нещо. Защо карате? Защо? Знаете ли защо? Защото Сега ще ви кажа, за да ме спрете и да ви покажа, че сте нелегитимни. Заради това е тая кара кола. Защото тя е познава цяла София, всички полицаи. утре ще убивате хора. Не, няма да убивам. Значи аз си работя по естественото право. Вие ако работите по морското право, обаче вие не се заслушвате това, което ви казвам аз. А акта на кой ще го напишете? Ето, човека знае. Пишейки акт на кой си го пишете. Вие си пишете сами акт на себе си. Защото личната карта е в собственост на министерството. Значи вие искате да напишете акт на себе си. Издадена като сте се родил, сте имали друг паспорт. Не като съм се родил, съм имал акт за раждане, който са ми го заменили с удостоверение. Да, и с удостоверение. И там са ми изписани имената. На вашия колега не му казах, защото вие нямахте, обаче и вашите имена са изписани грешно. С главни букви, като на паметните плочи на гробищата. А вие не сте мъртва фикция. Няма да спечелите нищо. Ще спечела истината. Тя затова... Истината се печели по друг начин. По кой? Разбирате? По кой? Аз ще съдействам, обаче условието ми е да не ме принижавате на граждани. Тогава ще съдействам. Добре. Вие можете да си искате какъвто пожелаете. Господине, не сте гражданин, вие сте закона. Добре де, ама вижте сега. Гражданите са равни пред закона, нали така? Конституцията да прочетем. Аз си знам правата, защото аз имам само права и свободи. Ако ви напишете, Не ми да, защото не съм гражданин. Ако ми напишат акт, Да. вие си го пишете сам на себе си. Акта е 50 лева, това е административно. Може да вземете табели. Обаче вашето е Вашето е 400 лева. Ама не на думя с законови основания. Законовите основания, а вашите изтекли граждански, какво ще ги правим? Вие нямате гражданска. Искам си по закон. Не, аз искам по закон.
По закон си искам. По закон, вие ми щупихте колата по закон, но не сте ми платили нищо по закон. Отрезахте ми колана по закон, не сте ми го платили колана по закон. Какво правимете? Как колата ми щупихте и приехте оферта 90 кг злато? Министерството на вътрешните работи не е ли една фирма? Не е ли едно ОПГ, организирана престъпна група? 20 човека ми щупиха колата. Сега ще ви обясна на вас нещо. Вие се обиждайте колкото искате, но вашето Министерство на вътрешните работи ви е наело вас и ви е заблудил. Добре, тогава действаме по закон. По закона за лични данни приемате ли офертата? 20 милиона евро глоба, за това по член 85, че вие нямате право да обработвате лични данни нито на граждани, нито на хора. А член 85 тогава защо казва, че обработката на лични данни по закона? Да, ма за да обработвате лични данни трябва да имате този сертификат. Ние не ги използваме тези лични И напротив, използвате ги, за да ме принижите в граждани. Аз ще ви ги дам, ама по закон ли да ви ги дам или под принуда? Член 143 е принуда. Не, член 143 е зле. Това е принуда. Вие ме принуждавате против моята воля. Принудата е престъпление по член 143. Аз ви разпореждам да ми дадете. Ма по член, по кой член от вашето? Имам право да ви разпореждам. Кой е члена? Искам да ви изпитам. 64-ти ли? Не. А кой? Не го знаеш, бе. Аз само да ви обясня. Вие сте голяма работа. Такова нещо до сега не съм попадал. Не си знаете по кой член е. Как ще ми тогава ще ми разпоредите, като не знаете член? Свалете малко прозорца, може да си говорим. По-нормално. Аз си говоря така е. Заплахата за мен е по-малко. Има заплаха. Счупихте ми прозореца и ми срезахте колана на автомобила, обаче тези двамата тръгнаха ли си, не знам. Те беха просто вашите шефове, нещо страшно. Тук те извикаха ваши колеги, направо ме притесних. Аз си затворих прозорец. Вашите граждански какво правим? Казах, че не мога да ви предоставя. Защото той няма. Добре, значи вие имате 3 нарушения, аз само едно. Вие нямате сертификат за обработка на лични данни. Закона предвижда от 10 000 до 20 милиона. Аз няма да ви обработвам личните данни. А кой? На документите за самоличност. Вие нали ще вземете един таблет и ще напишете. Аз това ви казвам, че ще ви проверя срока на валидност. Който е и това ли е всичко? Това е пълна лъжа, което ми казахте. Кое е лъжа? Това, което ми казахте, е най-голямата лъжа. Сега да ви, обаче вие ще кажете, дайте, ама няма ми да дадете. Няма да я дам. Вие като какъв ме третирате мене по закон? Лице, добре, и този разговор човек, лице, всички казват, че съм лице. И съм гражданин, физическо лице. Гражданин и аз ще го потвърдя, че сте гражданин. Тук вече... Вие се определите като... Не, самоопределението има... Аз се определям като по Конституция член 6. Ама вие искате да ми пипнете личната карта. Личната карта пипнете ли ми, аз слизам под вас. Аз съм вашия шеф, който по закон съм ви. Слизате под мене. Да, юрисдикцията се променя. А защо искате да сте над мене? Ние сме равни по права и задължения. Така, не по права. Ние нямаме задължения. Само гражданите имат. Няма, само гражданите имат задължения. Човек има права и свободи и го пише в Конституция. Не, няма задължения. Права и свободи. Вие може да пробиете тази система, която работите, да разберете, да, точно така, и да станете шеф на Министерството на вътрешните. Аз лично ще ви направя шеф на Министерството на вътрешните. Не се майтап. Добре, благодаря ви. Вашето име беше как? Чонгов. Не, аз няма да слизам. Това е абсурд. Добре. Не, аз ви го дам, няма да ви го предоставя, защото нямате право. Мога да ви го дам, да го видите и да ми напишете административната санкция. Аз я приемам, подписвам и всичко е точно. Ама не искам талона, вие мога ми го откраднете. Давам ви го е така, снимайте си го и го гледайте. Окей, става. Стойте. Чудесно. По Конституция, както е така. Иначе, това е най-хубавото нещо, което ми се случва, да срещна полицаи, които не са агресивни, които са разбрани, които като им се обясни, разбират какво им се обяснява. Огнян Симеонов. Първа буква О голяма и другите малки. Първа буква голяма, другите малки. Добре. 75. 75-та година сте. Абсолютно. Сериозно? Прилича ли на по-възрастен или по... Една канадска му пробваме после. Канадската е това. После? Идеално. Ей, разбрани хора, бе. Брей! Ма не, вие да отворите, никой няма да ви направи. Не. Вижте, нямам колан, бе, господине, щупено стъкло. Това не ми е възстановено. Как бе, вие знаете ли какво ме направиха? На това, цялата София знаете, на Раковска, един бус и 6 полицейски автомобила без гражданска. Не. Имате право да се жалите после. Аз да се жала, аз не се жала, аз само разпореждам. Гражданите се жалят. По Конституция член 1. Няма да отварям, как ще отварям? Ваша работа, нали, ама... Никакво отваряне. Вие правили сте да карате без гражданска с половината изтекли такива баджове?
Защото това не ви е. Баджа ви е изтекал, баджа ви е. Както имаме права, вие сте прав, но имаме и задължения. Но що сте само граждани? права, Не, аз разбирате имам ли? само права и свободи, защото съм човек. По И Конституция. личните документи за самоличност се издават от Министерство на вътрешните работи. Не се. Те по измамен начин са. Контролираме, разбирате ли? Вие го контролирате, ама вие по измамен начин сте изписали името ми вътре. И както и вашето, и вашето. На надгробните плочи ги пишат с големи букви. Това е срам и позор да ни превърнат в фикции или в лица. Вие като физическо лице ли се определяте? Не. Като човек. Аз съм човек, вие сте човек. Всички сме човеци. Така обаче, защо тогава физическо лице са ви нарекли? Човек. Добре, де. Ето сега, примерно, обаждате се по факт и казвате, лицето това не иска да си даде документите, лицето това, нали? Това е разпореждане, кое вие се разпореждате, вие могат да разпореждате. Ние сме граждани, както Не, вие не. сте граждани, така и аз съм гражданин. Ма това е в вашето мислене. Граждани са ви накарали да повярвате, че ние сме граждани и вие сте граждани. Вие не сте граждани, а сте човек, бе, господине. Човек по член 6, единствено МВР, по измамен начин, вие не го знаете това нещо, са изписани имената ни. Как имената ще са ми Симеонов, Огнян, Николаев? Айде кажете ми, обяснете ми го. Като учител, като в първи клас ме учи да си пише Огнян. И вие също. Надгробните плочи в гробищата са изписани с главни букви. О, ето господина. Здравейте, господине. Действаме си. Здравейте, господин полицай. Как сте? На мен ли ми говорите? Да. Здравейте. Как сте? Не ми е учтиво така да си говорим през прозорец. Добре. Ми направете както минали път. Щупете стъклото, па ме изкарайте, па ме арестувайте. Както направихте миналия път. Много ми е неприятно да разбера, че вашите полицейски автомобили са без гражданска отговорност. Много ми е неприятно. Неприятно ми е, че нямате също така и сертификат за обработка на лични данни и сте регистрирани в търговски регистър на САЩ като частна компания. Също ми е много неприятно да го науча и вие да го научите, ама също. Да, за обработка на лични данни. Така ли? Да, глобата ви е 20 милиона евро. По закона, член 85. Не, че го мисля. Закона го показва. Вие мислите ли, че ние нямаме? Да, знам, че нямате. Дайте да го видя този колега, който иска да свали номерата, дали има валидно бадж. Дайте да го видим. Или не искате да правим такива работи вече? Искам да видя този, който ми сваля, как се казва. Не, искам да името му да знам. Името му. Не ми се представи. Той колега, дето дойде, аз не му видях бадж, нищо. Той може ми се представи за... Не знам за кой. Аз просто исках по Конституция да я спазиме. Но вие по едно време ме оплашихте, станахте много, искахте тук нещо да слагате. Това беше много не си. Да ми тръгвате да слагате нещо в капака. Как се държих? Нещо да ви обидих, нещо да ви направих. Аз просто знам си правата. А вие не обичате такива хора, които знаят правата. Не сте български полицай. Да, не сте. Вие сте български граждани, но не и български полицай. Служител значи слуга на народа. Или вие сте в качеството си на длъжностно лице. Длъжностното лице е задължен на народа. Задължен, защото аз когато знам правата, аз ви казвам как трябва да действат. Обаче аз как да се обърна на другата страна, като нямате гражданска, изтекла бадж, нали, аз му казвам бадж, защото то си е бадж, и аз също не мога да си затворя очите за това. Ето го и този автомобил СъВ, 6700 СЕ, Шкодата е без гражданска и той. Ама няма като сте без гражданска. Ние също сме недоволни. Знам. Обаче от нас зависи вие да почнете да станете доволни, от българския народ. И отделно, когато се дадат шурушветите и която иска да манипулира резултатите, тогава вече българския народ идва, по Конституция иска да го арестува. Не граждански арест. Народа. Нали сте чували в името на народа? Осъждаме ви на еди какво. В парламента тези хора какво направиха, освен че унищожиха инфраструктура, която е платена с нашите пари? Да, точно така. Държавна няма държава. Извадете си номера. Сложиш си постоянни. Тя става собственост на Министерство на вътрешните работи. Да. Като си изкарвам. Никой не ви е питал вас, него, мене, от Народна република България да минава в корпорация Република България. Не е жалба. Жалват се гражданите. Аз не се жалва, защото по Конституция не съм гражданин. Да. Но като разпоредител, като един от народа, все пак трябва да сме хора. Не прави вреда на другия. Да, спирам ви. Вие щяхте да го направите тази грешка. Да, щяхте да направите. Когато се събрахте 20 човека... Тогава отговорността не е моя. А на кой? Има ръководители. Че ще стане пак същото. Чупене стъкла, ама няма какво ми режете колан вече. Сега оставете полицейското, защото искам чисто човешки. Аз направих ли опит за провокация? Говориме си човешки. Или се... Добре, що се смееме сега? Добре, не е ли редно да си знаем правата? Както вашите, така и моите. Не гражданските, човешките права по Конституция. Аз след като си ги знам
и съм ги наизустил. Опитвате Аз исках се да се по спази този Конституцията. Конституцията Да, е върховен закон. много постен. Не, това е закон за върховния Така закон. е. Аз не си скривам името. Името си ми е ясно, но отказвам да се легитимирам като гражданин и като неправилно изписани. Отказвам да си дам личната карта, Чакай, защото тя е ваша собственост и е по неправилен начин изписана. Тя е на Министерството на вътрешните добре. работи. Да, не е Ако ваша имате на мисля. Излиза, че е без гражданска отговорност. Искам вие, служителите на МВР, Така. да разберете, Така. че работите за една корпорация, наречена Министерство на вътрешните работи, регистрирана в Търговския регистр на САЩ. Не сте народна милиция, както бяхте, а сте полис. Даже вие не знаете английски, а пише на английски полис. Не пише милиция. Той не излизаме сутрин и вечер на служба, за да се заяждаме с гражданите и да създаваме... Пак гражданите. Виждате ли, че всяка дума е гражданите? Гражданите, защото така, вие ако имате 20 годишна практика, вие сте свикнали граждани и лица, нали чувате? Някой служител излезе лицата, това, влизаш в асансьор лицата. Обаче, когато се проверяваме, сменяваме маските. Вие ставате полицаи, а не човеци, а аз ставам гражданин. По време на служба, като дойдем при вас, трябва да се легитимираме. Да, така е. Първото, което е. За Да. да знаете с кой Разговаря. точно да разговарят. Да, една изтекла карта. Само ще ви кажа, че няма смисъл. Аз този акт ще го разпиша по един начин, който не го приемам. Добре, само не го късай. Не, връщам ви го разписан. Обещавам, няма да го скъсам и искам системата на МВР да си работи нормално. Ето и затова помагам. Ти си удивителен. Да, така е. Но вие ще разберете много други неща. Но това не е акт. Това не е акт. А хората, които ме спряха, бяха без гражданска. И аз им исках гражданската, те нямат. Вие направихте много лъжи в момента, защото казахте това. Но не бе, аз откъде ги знам тия работи? Аз откъде я знам? Така долу се разписах с 2C и там, където пише гражданин, го задрасках и написахме член 1 алинея 2 и член 6, че съм един от народа. Виждате, всички са без граждански отговорности. Всичките, които ще бъдат разписани как? Прието за стойност, върнато за стойност. Това е, както си трябва. По Конституция. Сведения. Гледай какви глупости ме карат да пишем. Аз имам мой си документ. Сведения. Име, през име, роден, дрън, глупости на търкалет. Те са си малко като човешки същества се представиха. Така. Закона за движение по пътищата, Да. момент само, нали да попитам. Човека, тъй като не принадлежи на корпорация Република България, а нали знаете, че МВР е част на... Аз им го казах, видяха. И тъй като тези компании, американски кантори, са закрити от One People Public Trust и те вече не съществуват юридически, значи кое кара човека, говорим не за физическото лице, защото физическото лице по закона за движение за пътищата той важи само за физически лица, нали така? Да. Той е за физически лица. Да. Значи, тъй като човека не принадлежи на американската Да, но трябва да има ред. Американците, госпожо, не ме интересуват. Аз това казах и на господина. Аз знам hello и още и магаре как е на английски. Нали? Нито американците ме интересуват, нито никой. Обаче как не ви интересуват, когато МВР не е държавен орган? Вие можете ли А да кое е докажете, държавен че орган? сте държавен Кое е орган? държавен орган? Съда, прокуратурата, кое? И те не са. Пирогов. Точно така, съда, Разбирате? Аз не съм прокуратурата, законотворец. Република България не е държавен орган, това е частна американска компания. Съда, прокуратурата, Ако МВР... няма да го разпишеш, Не, ще го разпишеш. Не. Тук има много голямо разминаване. Да, знам. Значи, Те упражняват контролни функции, без да имат да го правят, защото не са държавен орган. Ето тук. И нямат Над право подписа на колегата. да упражняват... сега аз искам да знам цялото ли остава за вас? Или Не, само това? само ето тази разписка. Защото просто тези корпорации Ето са тук, закрити това трябва да го и също скъсаме. Добре, аз Нарушител. не съм нарушител, вие сте Добре. нарушители, да. Добре. Нарушителя го задраскваме, защото не Задрасквате съм го, да. нарушител. Член 1, член 6, аз съм си човек, така. Да. UCC 1-308. И те не ми отговориха на въпроса възоснова на какво упражняват контролни функции. Ами, и аз вече не знам, госпожо. Аз се предавам.
Защото аз съм нормален и съвестен човек, който си върши работа. Значи, когато човек има нужда от нея, тогава може да се обърне към вас, но не и обратно да спирате и да предявявате някакви претенции към живите хора, защото знаете, че закона е само за фикциите. Сега това си остава за мен. Законът за движение по пътищата е прият след преклузивния срок, което означава, че не води до правни последствия. Това е по Конституцията. И органи, които де юре юридически не съществуват, нямат право да изискват каквито и да е актове да пишат, да проверяват и така нататък. Спрели са, прекъснали са твоето свободно предвижване, въз основа на какво? Обясниха ли? По чие разпореждане, нареждане те стоят да проверяват? Те са доста свестни хора. На директора на СДВР. На компания директора СДВР. Директора на СДВР ли изкарва хората да глобяват? Да, ама те нямаха нито граждански, нито нищо, разбираш ли? Точно, именно те нямат нищо, дори. Имате ли да попитаме пълномощно? Не, нямат и пълномощно, нищо нямат, бе. Нямат и граждански 4 коли и са безграждански. Добре, знаят ли, че извършват престъпление срещу човечеството? Да. Не ли само да ме отговорят, да го попитам. Добре, да ме ескортирате тогава. Ама има ли свободно място? Няма. Че прави това действие на своя воля. Това означава, че е самоуправство. Добре, молбата ми е просто зад мене да ме Човечност не видях да ти кажа. Всичко е наред, знаех, точно послушаха, подчиниха се, не им дадох лична карта, нищо. А те нямаха гражданска нито един, нямаха сертификат, нямаха такова пълномощно, нищо нямаха и всички се съгласиха с мене. Накрая свалиха си маските на полицаи, станаха човеци, защото аз им го повторих. Аз написах прието за стойност, върнато за стойност и това са буквално платени неща вече. Разбираш? Значи, те ми обявяват сума от 600 лева, примерно за превишена скорост, аз се съгласявам и я връщам за стойност, което да, съгласявам се за стойност, връщам ги за стойност. Сега па вие какво искате? Моля? Вие подходихте най-агресивно от всички и затова се оплаших от вас. От вашето действие. Вече нормално е всичко и може да си говорим чисто човешки, нали така? Да. Не, автомобила на полицаите беше безграждански. Както виждате, 6 патрула си тръгнаха. И всичките бяха безграждански. Само вашия остана тук. Той нашия е безгражданска. Да, така е. Аз го проверих и вашия е безгражданска. Така че... Точно така. Вашите бяха ли? Само вашите не провериха. Изтекли ли са баджовете ви? Да, изтекли са. И двамата са изтекли. Да, изтекли са. И двамата са изтекли. Да, обаче с изтекли такива баджове, аз не желая повече да говоря. По принцип... Да, така е, няма. Да. Гражданска, теко е времето там на клиент, че представлява държавен орган, но продължава да изисква нещо от правови статус човек, който не е член на корпорацията и с какво може да докаже, че има пълномощно от организацията, която го Виж сега. Точно това искам да обясним, че ти не си под тяхна юрисдикция, а те настояват да искат нещо от тебе. Точно така, да. Като ти не си в тяхната фирма, точно така, той няма пълномощно да говори с лица точно така. Или хора извън фирмата. Точно така. Нали така? Да, абсолютно. Има ли пълномощно? Няма нито пълномощно, нито така. Той беше агресивен. И искат ти да му докладваш за твоята застраховка. Да, точно така. Няма какво да си говоря повече с него. Изтекъл му е, баджа му е изтекъл. Разбираш? Ама всичко, те не са държавен орган. Да бе, знам. И аз заради това приключих с тях. Ама защо той продължава като... Ами опитва се някакви неща да направи, ама не му мина номера. Това е положението. Значи да знаеш. Няма да им плащаш. Не, аз знам, аз сега ще видиш какви работи съм направил. Те се свалиха ти маските на полицаи и почнаха да си говорят чисто човешки. Така. Разбираш ли? Много интересно. Да. После вече да уредим юридически нещата, тъй като това не може се така с тези номера да преследват постоянно. Точно. Те не са никакви, за да налагат някакъв точно контрол. Така. Те са си стекли. Ти такова видео не си гледал. Такова видео не си гледала. Аз ги казах, че нямате това, всичко както си е по учебник. И те са си стекли баджове 24-та, викам, ние сме 25-та вече.
Викам, какво искате? Дойде втора патрулка, дойде трета, дойде четвърта. Искаха да правят атака, разбраха колата коя е, видяха, че са е чупили. Викам, значи пак ще действаме по същия начин. Пак си чупете, аз няма да ви отварям, няма да се подчинявам. Точка по въпроса. Да. Да. Браво. Видеята са две тръгнат. Ние не ми отговориха на въпросите. Ама щях да им кажа, че са по член на самоуправство и превишаване на пълномощията. Видяха, че съм чисто човешко същество и викат, и ние сме хора, почнаха граждани. Аз му казах, че е обидно да ми казват граждани и повече да не ме наричат така, защото е такова дискриминация. Те се съобразиха с това нещо. Ама ми приказва, не ме интересува американската корпорация. Как не те интересува? Да. Как не те интересува? Нищо. Интересува го, защото по закон излиза, че сам и излязъл на пътя и прави разни работи. Точно така. Обаче, понеже има... Обаче опитаха се да направят нещо. Опитаха се нещо да ми скрият в колата там пред предния капак. Да, и аз ги видях и го казах и го разкрих. И викам, какво искат? Искаха да ми пъхнат нещо. Я наркотици, я не знам аз какво. Да пусват, това правят. Да, обаче аз ги разкрих. Ти ми викаш, че били човеци. Не, опитаха се да направят схема, ама не им мина номера. Ами ако не беше видял? Не знам, ако не бях видял, нещо можеха да направят. Да. Сериозно? Можеха да направят нещо. Ами, откъде на къде те ще бъркат в колата? Айде де, и аз това се чудя. Ама ти ли им разреши да отварят? Не бе, човек, не тебе, те се доближиха, единия се облегна на предното стъкло, така прикри и другия нещо тръгна с ръката да бърка там при чистачката и предния капак. Разбира, аз викам, какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Как така ще ми пипаш нещо, иска да оставаш, я наркотици, ще ми оставаш, я такова. Направо ги фанах, искаха нещо да направят. Нещо да ми скрият отпред. Да. Ужас. Да. Ужас. Абсолютно. Айде сега ще ги разобличим, ама... Човеци, готови да направят. Ако може да и мине номера, мине, ако не може... Да. Абсолютно. Така че ще ги видим какво ще. Това не трябва да се допускат да се доближават до кола. Ако ще си говорим само на този катал, ония катал, ама шефа на ми, кой е той бе? Кой? Те така казали, нито един не вади никакъв документ. Да, така е. Абсолютно. Тъй, че не ги допускай вече никога по-наблизо. Няма. Боже. Направихме една грешка, че ги допуснат прекалено близо. То така се учи човек от грешките. Уния са спрели и стоят и чакат пак. 2-3 патрула има, стоят и са спрели, но искам да видя да не направят нещо на автомобила, нищо повече. Може криминален филм. Чао.